Еми, ела седи до Теменушка, той има място. Остави чантата там. Да. Теменушка, къде си ти, ма? На коня. Решихме да ползваме тази туристическа атракция тук. Голема работа. Топло е, на кого не е топло? На всички е топло. И що още нема ора тук. След един час тук ще е лудница. Няма толкова народ. Друга година с улицата само 7,5-8 не може да разпределя. Нормално минаваме с това. Иначе обикалям на това. Моля? По-добре да се въпреки себе си към дома. Но да видим с конкретно. Ами криза. За замърсянките така да се намери, които да разкриват. Това да тият дърка в Турция. И продажните празници искат да сменят. Абе да ти кажа, то не е скъпо тук. Ние сме ходили и по Италия, и по тук там е. Не е скъпо в България. Майката е топло обаче.